Краят на 30-те години на 20-тия век. Стотици хиляди евреи напускат Европа. Повечето от тях са обзети от идеите на ционизма да създадат своя държава в историческата си прародина. Други усещат надигащата се буря. Бягат и търсят спасение от смъртта. Трупат се по гари и пристанища, за да стигнат по най-краткия маршрут до Палестина. За всички тях пътът е голямата нелегална емиграция – Алия Бет. Тя може да бъде обяснена само с дългогодишния стремеж на еврейството да стъпи отново в обетованата земя, наречена Ерец – Израел. Поради германската политика спрямо евреите в Европа, всяка една от страните, в които Германия влезе, политика спрямо евреите в тези страни беше много тежка и много жестока. Друга причина, която беше преди и след тази емиграция, това е ционистическите възглеждания на еврейството в България, които много голямо от тяхното мнозинство, бяха в ционистически партии или младежки ционистически движения и тяхната мечта беше да отидат един ден в Израел като тяхна страна, като тяхна държава. Искахме да заменяме за Палестина тогава, сега Израел, за да може да има наша държава. Кога? Не знаем. Обаче най-напред да стигнем в Палестина. И това беше наистина челите на нашето дружество. В тези години Палестина е подмандатна територия на Обединеното кралство. Британия елегантно загърбва обещанията тук да бъде създадена свободна еврейска територия. Петролните интереси на империята в арабските земи имат по-голяма стойност. Британски катери денонощно снуват край Палестина и много трудно допускат прииждащите кораби с бежанци. Те идват най-често от бреговете на България и Румъния, оказали се на пътя на огромния поток преселници от Европа. В началото на 30-те години на 20-тия век малките черноморски държави постепенно попадат в клопката на хитлеристския октопод. Доказано е, че първите опити за нелегална имиграция през Черно море започват от България. Но за този период от собствената си история все още знаем твърде малко. Българските моряци имат своето участие в процеса, в организирането и осъществяването на така наречената Алия Бет, т.е. тайната алия от Европа, от черноморските държави и по Дунава, даже от Унгария, т.е. от вътрешността на Европа, Румъния, до Израел. Това е една страница от историята на тази тайна алия, която предстои все още да бъде окончателно изследване. В периода 1938-39 година започват първите превози на еврейски бежанци от България към Палестина. Правителството тогава оглавява Георги Кюсе Иванов,
но истинската личност, символизираща властта, е цар Борис III. Страната се люлее между собствените си интереси и близостта с Германия. Това обаче никак не пречи на българските пристанищни власти да подпомагат преселението на бежанците. Яви се при мене една личност по име доктор Конфино, който каза, че е представител на цилнистическата организация, която е поела тежката задача да прехвърля спасяващите се от хитлеристите в Европа евреи през България. Това щало да става с някакви кораби, за които той нямаше никаква идея. Отговорих му, че понеже се касае за спасяването на човешки живот, готов съм аз лично, както и моите хора, да им оказваме всякаква необходима помощ. Българските институции, държавни институции, правителството, вътрешното министерство, полицията, всички тия от хуманна гледна точка приеха бежанците и искаха да излезат от България колкото се може по-бързо. Това беше военни времена, бяха военни времена и всеки една от европейските държави искаха да бежанци, които влизат, ако влезат вече, да излезат бързо. Но най-важното тук е какво общественото мнение направи и каже за тия бежанци. Аз мога да го концентрирам в две думи. Хората дадоха на тия бежанци хляб и бряг. Страдания, убийствени лишения и мъки, десетки хиляди евреи успяват да се изтръгнат от заплахата на газовите камери, концентрационните лагери и да стъпят в дома на Яков, без обратен път към предишната родина. За мнозина обаче тези брегове остават мечта, нерядко заплатена със собствения им живот. Спомням си около 39-40 година трябва да било, значи аз съм 9-10 годишен тогава. Когато ходих на кораба, който беше в един апендикс тогава на канала, Варненското езеро, и в този апендикс стоеше тогава родничар. Това е първата ми среща, дето се казва, с евреи, които бяха преселвани от България за Палестина. Но, доколкото си спомням, това бяха не само български евреи. Спомням си, че разговори имаше и на чужди езици, като примерно унгарски, който ми правеше впечатление. Спомням си добре, че собственици на кораба бяха Дора и Барух, и доктор Барух Конфино от София. Аз лично не съм ги виждал. Кой е доктор Конфино? Български евреин от София, очен лекар, завършил във Франция. Минава под огъня на Първата световна война като началник на българска военна болница. Нагърбва се да организира бежанските превози на евреи до Палестина. Създава бюра за емигранти в София и Варна, наема кораби, преустройва ги, търси екипажи, финансира кухни за бежанците. Според някои историци, доктор Барух Конфино е спасил живота на хиляди евреи. При други, определението спасени е заменено от превозени или транспортирани. Винаги баща ми, който е бил с един особен талант на прогноза по отношение събития в света, и бил също почут в последствие със своята прогноза като лекар. Той е разбрал, че в недалечно бъдеще положението в света ще бъде такова, че евреите ще бъдат или изгонени, или унищожени. И тогава той е решил да направи всичко възможност да докара до емиграцията на еврейството в Европа и в България, разбира се, в Израел. Помощ от Израел по това време, което не е била още Израелен, била Палестина, не е имало, понеже и тук не са вярвали от тогава голяма степен, още повече, че англичаните са правили всичко възможност тази мисъл да се намали и да изчезне въобще. Българските пристанищни власти във Варна не пречат на огромния поток бежанци от Германия, Полша, Унгария и Чехословакия.
Ние оставяхме тази река да си тече безпрепятствено, сякаш нищо не виждахме. Те непрекъснато пристигаха и заминаваха, въпреки протестните ноти на английското посолство в София. Рисковете са много. Или че корабите, по-скоро стари разневитени гемии, няма да издържат пътя до Палестина, или че ще бъдат конфискувани от британските гранични власти. Но доктор Конфино не се отказва. Първият негов кораб беше зает. Неговото име, това беше гръцки кораб, Евгеус Николаус. И след това той закупи негов кораб, рудничар, с български екип. И с този кораб той организира 4 рейса до еврейския бряг, до Израел. Ние сме се смятали за едно заможно семейство, понеже баща ми е бил извънредно много талантлив човек във всяко едно отношение, но винаги сме страдали от една особена бедност в семейството, понеже всичките възможности на баща ми са били инвестирани в неговата дейност за емиграция за Израел. Ясно е било, че възможностите неговите не са позволили да се закупват голями кораби, още повече никоя сериозна компания не би се съгласила да даде някой от своите кораби, които има изгледи, че няма да се върнат обратно. При първия рейс на Рудничар капитанските заповеди отдава Антон Пруткин. От корабче за превоз на въглища морският съд е преправен набързо в спасителен Ноев ковчег, но само за един вид – за хора. Рудничар прави 4 курса до Палестина. След второто пътешествие до Палестина, Антон Пруткин слиза от корабчето. Мястото му заема неговият заместник, капитан Григорий Горбатенко, отличен моряк, който в продължение на 3-4 години работи всеотдайно за каузата на еврейството. Аз вземах професията на баща си, станах също моряк и като помощник капитан на Димитър Кондов бях в Хайфа. И веднъж капитана Стайко Алатов, ме повика при него. Беше един възрастен евреин, Шипшандера, и Стайко Алатов, капитана ми, нареди да дам списъка за продукти и други вещи, които екипажа пожела да се закупи. Но на Шипшандера му направи впечатление моята фамилия и запита Алатов: Чакай, как му каза ти на този младеж? Той каза: Горбатенко се казва по-мъжки. Виждам, казва някаква позната физиономия, ви не сте ли син на Гриша Горбатенко, капитана на Рудничар? Викам: да, аз съм. Ами, ви сте му отрезали главата и стана към мене, доди, прегърна, ма аз бях прав. Прегърна, и така малко бях озадачен какво става. Аз, младежо, с твоя татко съм много голям приятел и много сме му задължени на този човек. Той ни докара тук в Израел. Той спаси много хора като нас. Еврейската имиграция набира темп. Все повече гонени от ужасите на войната хора се трупат във Варна и Бургас. Те идват с шлепове по Дунава и с влакове, с цели композиции от Европа. Готови са на всякакви условия, само да тръгнат към заветния бряг. Условията в тия кораби бяха много-много тежки. Вместо в малък кораб, вместо стотина души, имаше 300. Вместо 200 имаше 500. И условията бяха много-много-много тежки. Всички бяха на нарове, много-много сгъстени, без лекари, без лекарства, без спасителни пояси, без мотор, платноходци. Имаше кораби, които направиха този път вероятно 3 до 4 седмици, но имаше такива,
които дойдоха до спасителния брег след 3,5 месеца като кораба Либертад. Ние искахме да излезем от България, за да се спасиме. Някой трябваше да ни помогне за това спасение. Конфино беше човека, който организираше това. И нямаше никой друг, който може да ни помогне, за да може да се качиме на кораб. Не е важно какъв кораб. Решението на британските власти е категорично. Не повече от 1500 души на месец могат да стъпят на палестинския бряг. Немалка част от имигрантите отиват в затвора. Други са препращани в нови концентрационни лагери на остров Кипър, остров Мавриций или репатрирани обратно в Европа. Огромна хитрост е необходима пътниците да стигнат незабелязано до брега, а и корабът да се върне за следващият си човешки товар. Българските екипажи взеха един много голем риск, като отпътуваха с тия кораби, защото англичаните можеха да ги хванат и да ги затворят. Затвор. Но на Конфино имаше един особен способ как да отиде до израелския бряг. Той купи малки лодки и качи на палубата и една малка, много малка гемия с малък мотор ги влачи с въже и 8 или 10 км от израелския брег всички пътници влезоха в лодките и в малката, мъничката гемия и големата гемия, кораба на Конфино се върна на България с екипа и така всички дойдоха до израелския брег. Спомените ми са останали картини от това как се дава тревога на кораба, лодъчна тревога, и как тихо и дисциплинирано всички пасажери слизаха само по една свирка и подадена тиха команда по лодките. Всички пасажери слизаха тихо в лодките, лодките се отдалечаваха от кораба. Това бяха учения или тренировки за евреите, когато стигнат там до Палестина, да слязат безшумно, да се приближат, да се разтоварят от кораба, за да не бъдат усетени от английските власти, които контролираха тогава, и да не бъде арестуван най-важното кораба. Те за евреите ясно е, че слязат ли на брега, ще бъдат арестувани. На 15-20 дни родничар извършва по един рейс. Но слуховете тръгват, на кея се тълпят любопитни. В цяла Варна се разправят чудновати истории. Често ми се обаждаха по телефона разни отговорни фактори. Областният директор, народни представители и ме питаха, знае ли какво става в пристанището. Отговарях им, че знае по-добре от тях и от тези, които ги осведомяват. Някои от тях отиваха до там, че ми питаха, защо пращам тези нещастници на явна смърт. Отговарях им, че те предпочитат вероятната пред сигурната смърт. През нощта започна силен ветър. И този ветър скъса платната. След като скъса платната, въжетата дърпаха мачтата. Мачтата падна над палубата. Счупи се. И там погинаха десятки хора. Тези, които паднаха във водата, една част от тях потънаха, една част от тях, които знаеха да плуват, пристигнаха до брега. Има такива, които пристигнаха до брега и не знаеха да плуват. Един от тях съм аз. Обаче имаше там едно момче, българче, който минаваше от брега до гемията, взимаше дете или някой, който можеше да му помогне и направи този път няколко пъти. Аз го видях. Аз го видях на два пъти, като мина този път.
След голямото нещастие, баща ми пое върху себе си пълната отговорност, имайки под предвид, че той седи начело на групата, която се занимава с емиграция. Според мене това е било един жест към хората, които са работили с него, за никой да не бъде обвинен в нищо. Аз сметам, че до ден днешен има хора, които смятат, че той има пълната вина за това. От 380 души в злополучното плаване на Салвадор, около 100 се спасяват и успяват да стигнат до обетованата земя. Много по-жестока е участта на българския кораб Струма и турския Мевкюре. Две гемии, натоварени в свръх възможностите с бегълци, срещат насилствената си гибел в Черно море. Този паметен мемориал е открит в израелското пристанище Ашдод през 1991 година. Много малко от хората в този 180-хиляден град са чували, че Струма е български кораб. Още по-малко са у нас дори специалистите историци, които знаят, че през Втората световна война България е загубила кораб с това име. Професор Юрген Ровер е роден през 1924 година. Израства в големия пристанищен град Хамбург. Служи във военния флот на Райх. През 1945 година попада в плен. След освобождаването си завършва история, защитава докторат и 5 години ръководи група за исторически морски проучвания във Франкфурт. 30 години е директор на библиотеката за съвременна история в Штутгарт. Издател и редактор на списание Марине Рундшау, вице-президент на Международната организация за военно-исторически изследвания. Автор на множество книги по история на морската война. Всепризнат авторитет в тази област. Работата по изследването, как са потънали тези два кораба, започнах през 1960 година, след запитване на United Restitution Organization, еврейската организация за възстановяване във Франкфурт, която смяташе, че германци са потопили Мевкюре. Малко по-късно от прокуратурата във Франкфурт ме запитаха, бих ли могъл да установя дали Струма през февруари 1942 година е била потопена от германци. Аз предложих да направя експертиза по този въпрос, защото работата на историка е да разкрие истината, да установи какво наистина се е случило. Освен това, аз знаех, че през февруари 1942 година, когато е бил потопен Струма, в Черно море все още няма германски кораби. За потопяването на Струма са излезли много публикации. Проблемът при това е, че повечето автори са от кръга на близките на загиналите участници в това пътуване. Всички те изхождат от представата, че поради Холокоста Струма непременно трябва да е бил потопен от германски кораб. През 1941 година, чрез дружество Струма, семейство Конфино купува кораба, за да го използва за превоз на евреи преселници. През март 1941 година обаче, почти целият български корабен парк е мобилизиран и поставен в услуга на хитлеристка Германия. Да се намерят сносни плавателни съдове за еврейската емиграция става почти невъзможно. А нещастните бегълци прииждат и прииждат. Парадокс, финансов интерес, неразбираема от днешна гледна точка хуманност или нещо друго, карат германците да си затварят очите пред това многобройно преселение. Факт е обаче, че товаренето и отплаването на корабите с евреи от черноморските пристанища е ставало под пълния контрол на германските власти, колкото и невероятно да изглежда това днес. Постъпва запитване от германския командващ флота в София, адмирал Фрике, какво да се прави с тези кораби? Дали да ни бъдат просто потопени? В отговор следва заповед от командващия германския флот, адмирал Карл Дьониц, че тези кораби трябва да се третират по същия начин, като всички останали по този маршрут. Да бъдат съпровождани от немски или румънски части, извеждани от минните заграждения и пропускани за отплаване в чисти води към Босфора. Интересно, че се занимаваха само германци. Само германци, първия реч.
те додаха нас да изолираха екипажа. Да изолираха, капитана само участваше да измъкнем кораба навънка. Сега измъкваме са кораба навънка. Те коматват, народят те, те капитаните, само те. Германците. Цяла нощ пътуваме и заранта мрак не се вижда. Мрак не се вижда. Викат капитана и на картата слагат една точка, казва, ви сте тук. 1941 година. Кораб Струма е в румънското пристанище Констанца. С разрешение на Българския министерски съвет, той е нает от компания Mediterranea de Vaporei Limitada, регистрирана в Панама. Българското правителство започва гражданска мобилизация на всички кораби над 10 бруто регистър тона. То предявява иск за Струма пред румънските власти. Румънците са готови на преговори, защото имат интерес да освободят блокираните в Съединените щати авуари около 300 000 долара. Така едновременно се очистват от 700 евреи с мълчаливото съгласие на маршал Антонеско. Решението на румънския съд е изгодно и за двете страни. Дали в разплитането на казуса се е намесила световната еврейска организация, може само да се гадае. Договорено е за 8 месеца корабът Струма да направи 4 рейса с еврейски емигранти. Едноименното дружество да получи по 25% от печалбата на всеки рейс, а след последното плаване кораба да бъде върнат на България. Всички са доволни от сделката и сякаш нищо не предвещава страшния изход. Струпаните в Констанца евреи бежанци ликуват, най-после получили своя шанс да стигнат до Палестина. Остава само да бъде намерен капитан. За пореден път доктор Барух Конфино се спира на изпитания моряк Григорий Горбатенко. Капитан Григорий Горбатенко, човек млад, е, доколкото аз изпомня, доколкото знам, е бил много честен и получил пълното доверие на баща ми. Има ми от баща ми картички. Той замина месец декември за Констанца, декември 1941 година. Там е приел кораба, като комендант вече пак, нали, на Струма. Там е приел кораба, кораба е извършвал известно време ремонти. Под панамски флаг и под командването на капитан Горбатенко, Струма отплава на 12 декември 1941 година от Констанца. На борда, притиснати до краен предел, пътуват над 770 еврейски бежанци от Буковина, Бесарабия, Румъния и България. Разчетите са плаването до Истанбул да продължи не повече от 14 часа. Затова на борда няма големи запаси от храна и вода. Липсват и елементарни спасителни средства. След множество аварии, двигателят, втора употреба, спира окончателно. Корабът стига до Истанбул едва след 4 дни, влачен на буксир. От пристанището ни изведе влекач, румънски влекач. Щом напуснахме залива, моторът отказа. Изпухтяваше няколко пъти и пак спираше, и така цяла нощ. Помолихме румънците, ако могат да накарат машината да работи. Те настояха да им дадем венчалните си пръстени, ако на някой все още е останал след митницата в Констанца. Събрахме всички венчални хълки и ги дадохме на хората от влекача. Тогава те слязоха при машината, мъчиха се там и после казаха: «Ако им дадем достатъчно пари, може да ни изтеглят до турски води». На 24 декември 1941 година капитан Горбатенко уведомява турските пристанищни власти, че Струма не може да продължи самостоятелно пътя си. Бежанците на борда нямат разрешение от британците да влязат в Палестина. Турските власти отказват да ги пуснат на брега. Турците не са искали въобще да допуснат слизането на когото и да е на брега, като са изкарвали за повод за това, че наистина условията на кораба са били много тежки и се е появило заболяване дизентерия на някои от пасажирите. Слуховете умножават страха. В Истанбул се говори, че на бедстващия кораб е плъзнала холера или чума. Британците пък твърдят, че на борда има немски шпиони.
Зад увъртенията им прозира твърдото намерение да не пускат нещастниците на брега, за да не създадат неизгоден за империята прецедент. Прецедент, от който като повод може да бъде използван и от други евреи в бъдещи рейсове на други кораби, и са искали на всяка цена кораба, независимо от състоянието на пасажирите и независимо от това, че и машините на кораба са били извън строя, на всяка цена кораба да бъде върнат, да изчезне кораба, да не бъде повече проблем ни за англичани, ни за... Повече от два месеца еврейските власти в Ерусалим водят безуспешни преговори на брега да слязат поне децата. Струма стои на котва в пристанището на Истанбул. Как са оцелявали ден след ден тези хора? Тръгнали уж на няколко часово плаване, без храна, без вода, остава загадка. През цялото време българските моряци на Струма правеха най-доброто от себе си, за да помогнат на пътниците и страдаха при същите ужасяващи условия, като тях. Те също нямаха право да слизат на брега, докато корабът беше в 71-дневна карантина. Въпреки карантината, неколцина успява да се измъкнат от смъртната клопка. Една жена, която трябва да роди, един мъж с британски паспорт. Останалите с молби и подкупи към турските базванти пращат поне писма до близките си. Това е последната картичка с пощенско клеймо от 19 януари. Последната картичка, която ни изпрати, той фактически се разделя с семейството си, тъй като си прави завещанието. Пише на майка ми за кого евентуално да се ожени, да се омъжи сестра ми. Ясно е съзнавал, че няма да се върне. В писмото капитан Горбатенко пише: не ме чакай, защото моето връщане не е сигурно. Може да се върна стар, може и чак след войната. На 71-я ден, под огромния натиск на Британия, турското правителство окончателно отказва пристан за кораба. Нещо повече. Решава Струма да бъде върнат на буксир в пристанището, откъдето е тръгнал. Влекач наистина е изпратен, но той издърпва Струма само на 14 мили североизточно от Босфора в Черно море. През нощта на 23 февруари корабът беше издърпан от Истанбулското пристанище от турския военен влекач Алдемар обратно в Черно море. Това стана внезапно. На 23 февруари безпомощният съд с 778 души е изоставен на произвола на вълните. Без двигател, без вода, без храна. От този миг за Струма обратен курс няма. Четем ви извадка от сборника документи, публикуван в Киев през 1998 година, загуби на противника в Черноморския театър на военните действия през 1941-44 година. 23 февруари. След неуспешна атака в 23 часа и 4 минути, в 23 часа и 59 минути подводницата Щ 213 потопява с артилерийски огън турската товарна шхуна Чанкая. 216 бруторегистър тона в район 41 градуса и 24 минути северна ширина и 28 градуса и 54 минути източна дължина. 24 февруари. Щ 213 в 10.30 часа с едно торпедо потопява българския плавателен съд под панамски флаг Струма на 14 мили североизточно от Босфора. Район 41 градуса и 26 минути северна ширина и 29 градуса и 10 минути източна дължина. В ледените води на Черно море намират смъртта си 103 деца, 269 жени и 405 мъже, включително и българският екипаж. Оцелява само 19-годишният Давид Столяр. При изхвърлянето от експлозията се оказах върху горната част на палубата, която обаче гореше и постепенно потъваше. Видях едно парче от борда и това беше най-доброто. Имаше много хора, които се опитваха да се задържат на тези дъски, после се пускаха от тях, умираха или замръзваха. И тези дъски изплуваха и изплуваха на повърхността. Аз също се държах за една такава дъска. Бях във водата, но поне нямаше нужда да плувам. Оказахме се един до друг с помощник капитана Лазар Иванов Диков.
Той каза, че единственият начин да оцелеем е да викаме през цялото време, за да не заспим. Защото ако заспим, никога няма да се събудим повече. Ние стояхме гръб до гръб върху тази дъска и крещяхме цялата нощ. Когато се съмна, вече бяхме съвсем прегракнали от викане. В един момент чувах само своя глас. Тогава спрях. Усетих, че той вече не е зад мен. Обърнах се, а Диков беше почти паднал от дъската и главата му беше във водата, по лице. Видях, че вече не може да диша. Беше мъртъв. И беше много близо, съвсем до мен, но беше труп. Тук са представени нападенията в Черно море. Това са съответно съветските данни за нападенията. А тук данни на немската, румънската и на българската страна за загубите в този район. Освен това, в тази област са потопени и италиански кораби. Виждате тук през февруари 1942 година намираме Струма, потопен от съветската подводница Щ-213 под командването на капитан-лейтенант Денешко. Това са руските данни за позицията, които точно съвпадат с другите. За съветската страна, за Министерството на отбраната, това вече не е спорен въпрос, а историците е трябвало да го отричат по политическо нареждане. Загадка ще остане само защо в рапорта си до щаба на флота командирът на Щ-213 Дмитрий Денешко докладва за потопен 7000 тонен кораб. В действителност Струма е много по-малък. И за друга, не по-малко зловеща трагедия разказват архивите на Втората световна война. В началото на август 1944 година от Констанца към проливите тръгват три турски корабчета – Морина, Мевкюре и Мулбул, с общо 1016 еврейски бежанци на борда. В 1 часа и 10 минути през нощта на 5 август капитанът на Мевкюре вижда над корабната мачта сигнална ракета. На 300 метра тъмнее силуетът на военен кораб, от който откриват артилерийски огън срещу гимията. Третият снаряд попада в целта. В унищожителната атака се включва и картечница. Хората в паника скачат във водата. Мевкюре избухва в пламъци и след половин час потегля към дъното. Потопена е и спасителната лодка. От 320 души се спасяват само петима. Сред тях жена, бременна в деветия месец. Точно в 2 часа същата нощ немска пеленгаторна станция в българския град Поморие прихваща радиограма на съветска подводница, която е точно на мястото на гибелта на Мевкюре. След войната се изяснява, че това е Щ-215, начело с капитан трети ранг Александър Стрижак. Командирът долага, че е унищожил голяма шхуна с 200 въоръжени мъже на борда. Данните в книгата на капитан Дмитриев, сега професор, най-опитният историк на съветския подводен флот, показваха като последно нападение през 1944 година точно нападението на Мевкюре. Той е описано по същия начин, както фигурира в свидетелските показания на спасения турски капитан. Съветското политическо ръководство е знаело за тези два жестоки факта от войната в Черно море. Според професор Ровер на капитан Дмитриев е било наредено да премълчи. Публикуваната през 1964 година книга «Двете убийствени нападения на Щ-213 и Щ-215». Знаели ли са обаче съветските офицери срещу кого насочват торпедата и идолата на картечниците? Както казах, много често се стигало до преплитане на преследвания от страна на германците с военни операции. Съветските командири на подводници не са знаели нищо за рейсовете с еврейски бежанци. Те са мислили, че става дума за германски транспортни кораби и са изпълнявали заповедите да ги потопят. Веднага след трагедията с Струма, буря от негодование залива Палестина. Не мълчи и световният печат. Архивите на Яд Вашем,
пазят копия и преписи от множество гневни публикации във френски и германски издания. В България обаче нито през 1942 година, нито по-късно някой говори за това. Единствено варненският вестник Черно море в броя си от 28 февруари съобщава накратко, че един параход, носящ евреи от Румъния, бе потопен и само един човек бе спасен, и че турското правителство протестира против нападенията на съветски подводници. Взимахме вестника, прочетахме, започнаха тревогите, търсенето, питането тук и там, но никой нищо повече не можа да ни каже за кораб. Ние, дет се казва, докато майка ми беше жива до 66-та година, сме говорили винаги, че някой ден баща ми може би някъде е затворен, лежи по затворите, в Анадола, и може би някой ден ще на изненада и ще се върне. Този мемориал, който вероятно е един от единствените паметници на български кораб, е един от многото символи, които евреите и по-конкретно българските евреи отдават на България, на българския народ за тяхното спасяване. Веднага ще кажа, че това същевременно е един подвиг. Един подвиг на собствениците на кораба, които са били български евреи. Един подвиг на екипажа, български екипаж. И на всички тези, които са приели този риск, качвайки се на кораба като една алтернатива на лагерите на смъртта. След гибелта на Струма, доктор Конфино продължава да организира емигрантските превози до Палестина. Кой е всъщност Барух Конфино? Хитър предприемач, убеден ционист или българският Шиндлер? Въпреки факта, че 4500 евреи, бежанци от няколко държави в Европа и от България, дължат техния живот на делото на Конфино, и те пристигнаха на израелския бряг с неговите кораби, въпреки всичко това, Конфино остана до ден днешен оспорна личност. Има евреи, които казват, че той направи каквото направил, и добре направил, но направил каквото направил за пари. И има други, които казват до ден днешен, че без Конфино те биха останали в техните страни просто на гибел. Ако не беше Конфино, който организираше тези рейсове, аз съм сигурен, че много хора биха загинали в България. Хора, които нямаха българско поданство, имаше доста причини, за да могат да ги вкарат в лагери и т.н. До сега не знаеме и не можем да верваме какво направи за нас българския народ. Може би българската черква, може би Пешев, други хора, че не знаеме за тях. Ние сме единствените хора в Европа, че живееме. Ако не бехте вие, българите, както бехте, ние нямахме да бъдем сега тук. Бяхме малки кутийки на пепел в добри концентрационни лагери. Заради това, за нас това казва много. За нас българския паспорт в тези години беше най-скъпия паспорт в света. И ние сме още горди с това. И много благодарни. Завинаги. Тези цветя не са в местото, къде трябваше да бъдат. Ако ще бъдете където загина кораба, моля ви се, и няколко цветя от нашето име, фалите там.
за загиналите български моряци и жертвите от кораба Струма. Мирно! Посвещаваме този документален разказ на паметта на еврейските бежанци и българите, загинали с кораба Струма на 24 февруари 1942 година, както и на десетките български моряци, водили през премеждие и смъртна опасност корабите с нелегални емигранти до бъдещата държава Израел. Това ли е обетованата земя Ерец? Такава ли я виждаха в сънищата и мечтите си хилядите евреи, поели пътя на нелегалната Алиабет? Знаят ли тези млади хора, чия памет е издигнат този мемориал? Помни ли историята, че и български моряци дадоха живота си, за да го има Израел днес?